И здравейте хора, аз съм Шайбата и днес снимам още един епизод. Това е втори епизод, ако не се лъжа, на Майнкрафт оцеляване на следващата ми карта. Първи епизод, може би, или втория, не се сещам. Бях там, това селце. И реших уж там да доживея, но реших да обикалям някъде за ресурси, алабала и видях това игло. И викам се, това не съм го правил. И забравих, че от новата версия добавят и иглота. И се сетих за това, тук. Сега ще видите какво е. Като следите, тук става една тъмна магия. И бум, слизате тук. Това не знам какво е и тук защо има затворен сънен. Ще отсобида само и тук горе. Добре, стой си тук. Така. И още едно, имам и такова заставки. Имам и това нещо много яко, което ма кефи. Това какво е? Да. Тук също имам един чест с ябълки. Докато разглеждах селото, видях от селото как се наричаше чест в една от къщите. Аз мислех, че само в ковачниците има, но съм сгрешил. Така, сега ще се направя една лопата и покопах малко. Събрах 4 диаманта, стак желязо. И да, сега ще направя една лопата, хора. Аз съм много се без камък. И това ми хареса и реших тук да си заживея. Ако няма проблемче. Защото ми хареса как седи тук. Имам тарник. Ще ги махна. Ще служа хляба, защото ми трябва. Така. Ще направя това тук, защото ако не се лъжа, така заправиха. Да, ето. И Селенчо, ще влизаш ли? Аре. Бурсук. Ще стой вън. Не знаеш, затварям. И миналия път умрях някъде в джунглата аз. Как ще го запушайте, да не влизат гадини. Съжалявам, ако чуете гласове, отдавна бях ви го казал. И реших, тук долу да ми е мината. Дали? Ако мога да сляза ниска. И харесвам, че имам тако, защото мога да си правя полшани. Също в това имаше, чакайте само с мисля хора, съжалявам ако бръмчи нещо. Също тук имаше една полшанка, но аз я взех. Мисля тук ли да си я направим мината или да изчистите с двете и да копая надолу. Добре. Чакайте да усиля малко звука. Ще взема ябълките все пак. Това. Тук ще ми са полшанките, нали? Хоп. Сега ще направя полшанка, ако знам как. Трябва ми стъкло, трябва ми пясък, трябва ми много работи. И то вече вънка са тъмни. Ще легна, хора. Ставам ябълките. Имам цели 19 ябълки, това е постижение за мен. Добре, легнахме да спим. Ще изместя и аз, защото имам едно място, където винаги играя. Лопатата ми къде? Отивам да събирам малко пясък. Точно 4. Това съм го направил. Добре, не спомням. Газ. Ето тук има пясък. Уау, сняг и пясък.
Някой един ще им да видя такова. Аз знам, че трябва малко, но аз обичам да си помня. Да си имам, деца каза. Кюс. Ако ще влиза. Та, преди да го направя, ще отида в селските къщи и ще разгледам дали има още често, защото в миналия чест имаше картофи. Надявам се да съм го заснемал. Съм го заснел. Тук няма... Това е странно. Къщичка без врата. Добре, тук няма... Тя с малките тварни. Миналия път... и тук не съм влизал. Дали има чест? Сега ще разберем. Да, аз тук реших всъщност да живея, но нямаше чест. Цак, чайте да хапна. Добре, това беше странно. Добре, тук няма. Къде видях аз миналия път чест? Тук не. Ще оставам вече отворените ми. Я? What? Ето открих хора. Много са изкифи. Вижте хора, вижте за какво става дума. Това май се генерира и точно 20 миналия път бяха също. Добре. Така, прибирам се вкъщи, ако намеря посоката. Къде съм? Трябва да се чува около моят... Уау! Се осъча около къщата. Или около иглото, да се спалват години. Там долу мазето, където е, той ще е главната... Нали? Да не ми стига. Тук той ли взем? Ето е. Готово. Така. Мисля, че чакайте да оставя картофите. Но пясък ще отворя се пече. То хубаво ще го сложа, ама сложа кирка там. Въглища нямам, хора. Песно е от дървата. Ще оставя този пясък. Взема 3 желязо. Опс. Значи, не мога да разбера. Копал съм и съм си изхабил кола. Сериозно хора не видях кога съм го изхабил. Ще за вода. Аз викам се там, ли са? Не знам как се правят полшенки, аз не съм много добър в тези работи. Така. Колби. Ето, едно. Къде ще ги оставя? Вътре. Ще направя хляб, идеално. 6 хляба, 9. Още едно житно, става 3. За един хляб, 11 хляба имам, хора.
Мгм. От към мрачно трябва да го света. Така сега учвам. Ще оставя тези. Оп. Тъмно, когато се качвам и изкачвам. Това е лошото. Ще вземам още една вода. Тази вода там горе, дето съм я сложил, ще я... Тъй. Да седя. Нека седи, не ми пречи. Съжалявам хора, ако се чуят телефон или нещо, просто така е. Чай, че ще да взема нещо често май. Морков. Между другото, чакайте, след като оставяте с работа, ще взем. What? Окей, аз не спомням да съм падал. Така. Вземам малко камък имам и имам дърво, имам, аз взема за крафтинг. Пичкам се, че имам. Оставил съм нещо. Ще оставя това. Взема торчове. Още. Сега създам хора. Оп. Създаме. Ще оставя те с работа. Добре. Fuck you are. This is it. Oh. Добре. Така. Взема кожица. Ще ги сложа тук. Само това може. Добре, там ще го размешвам по-нататък. Аз ме трябваше да си оставя инструментите. Та. Така хора, почвам да справим мината. Значи много нагоре го направих. Идеално. Та хора не говоря много, защото понякога като играя игри загубвам в тях и забравям, че снимам клипове или правя нещо. Това. После ще върша вината. Така. Помня част там, който съм поставил, нека да си седи. Вали сняг. Той в реален живот вали.
Окей, то с него го гледам. Изгубил се в мисли, хора. Това смятам да е за втори епизод. Исках да ви покажа някои работи. Следващия епизод може да пообикаляме, ако не се изгубя. Да, може и да пообикалям, ако не се изгубя. Аз бях Шайбата, хора, и до скоро.